Отново агресия на дете от друго дете. Този път във Видин кадрите с насилието се разпространяват от вчера в социалните мрежи. В тези кадри се вижда, че има и други малолетни по време на случая. Шокиращ е кадъра. Ние сме го пуснали в по-щадящ вариант. Толкова е силен удара, че се замислих как не са прекъснати връзките тук във врата на детето. Абсолютно неочакван удар. Твой коментар за това видео, в което 13 годишен удря с бокс друго дете и го нокаутира по брутален начин? Коментара ми за това как са кръстили видеото навсякъде и как журналистите го коментират или де-факто за случилото се? Всичко. За мен поредното заглавие, което цели да има съответната медия гледаемост, а всъщност проблема лично за мен е, че отново възрастните са се провалили. Защото когато имаш подобни изблици на агресия и още подобна поведенческа реактивност в житейски план, повтаряща се много пъти в рецидив, както става ясно и при това момче, затова носят отговорност възрастните. Възрастните, които не са успели да адресират поведенията, които са неприемливи, които не са успели да направят връзка емоционална, да създадат такава с това дете, не са успели да се доближат до него и до неговия свят, за да променят нещо отвътре. Това да заклемим едно дете като лошо, да му сложим етикет агресивно, не му помага по никой начин. Не само конкретно на това момче, но и на което и да е дете, в каквато и да било възраст. Да конкретизираме кои възрасти. За кои възрасти става дума? На първо място кои са? В случая това, доколкото разбрах, е едно момче, което е изоставено от своите родители, т.е. то е дадено за осиновяване. Те са се отказали от него в писмена форма. То като оставяш едно дете, това се прави в писмена форма и ти потвърждаваш, че се отказваш от това дете. Нали така? Не го зарязваш. Да, има и случаи, в които ги зарязват по кофите за буки и така нататък. И по такива случаи сме работили, но в случая това дете е оставено за осиновяване. Оттам нататък са институциите. Както става ясно, то е било в най-различни такива. Местено е от едно място на друго. За момента няма информация какви са причините за всичките тези премествания. Изказвания в различни медии на различни хора, които имат досег до този казус, казват, че това е дете, което никой не е успял да укроти. Така се изразяват те. Сякаш това е някакъв звяр, който трябва да бъде вързан и седатиран и укротен, а не живо същество, което има преживявания, дефицити и изключително много травми. Ние имаме едно дете, което в крайна сметка живее с факта, че никой не го желае. Нито майка му и баща му са го искали, нито всяка една институция, която го е прехвърляла. Обикновено, когато живееш с усещането, че си ненужен, че явно нещо не ставаш, растеш с изключително много тъга, трупаш изключително много агресия спрямо целия свят и спрямо всички. Това не е първият случай на агресия, проявена от 13 годишния. Най-вероятно. Да, и излезе информация, че има множество регистрирани хулигански прояви на хартия. Някои от тях са разписани, но другите възрастни, освен родителите, това са институциите. Какво можеха те да направят? Обичайно в други държави, когато на такава крехка възраст, защото проявите са доста по-отдавна във времето, при първи прояви се започва сериозна работа с тези деца. Изготвя се план за действие от хора, които са с различни професии. Имаме социален работник, имаме психолог, имаме хората, които пряко ментори или както се наричат тук в България, не съм наясно дали въобще съществува такава категория специалисти, която пряко да работи с тези деца, но се създава един екип мултидисциплинарен, който изготвят план общ за това, какви стъпки предстои да се вземат
с детето да бъде свършена определена работа. Процес се следи на всеки 3 месеца, за да се види какъв е напредъка, какви са следващите стъпки и задачи, върху какво работи психолога, върху какво работи социалния работник, в училище как са нещата, съответно имат и информация и са в пряка връзка и с хората, които обучават това дете в учебното заведение, в което се намира то. И така. Не знам в България дали имаме такъв подход, който да е работещ, не на хартия, защото на хартия имаме много прояви, но явно от същата тази хартия не става ясно и какви мерки са взети. За да може това дете да получи вниманието, което заслужава, грижата, която заслужава, и то качествена, така че да може да постигнем ефекта, който желаем. Аз мисля, че ние като общество нямаме интерес да изоставяме тези деца, а имаме интерес да бъдем до тях и да им оказваме необходимата помощ. Защото те растат и днес са на 13, утре ще бъдат на 18. И, както пише някой в коментарите, с 20-30 кг повече и с много повече възможности за такъв тип прояви. Ако човек има такава нагласа и има такова поведение, годините не са от значение. Още повече, че това са деца, които, както се вижда, те нямат спирка, нямат граница от това да излязат в центъра на един град и да правят каквото си поискат, по което време на денонощието поискат да го направят. Така че тук разликата с деца възрастни относно досега до обществото и до другите хора няма разлика. Какво ще кажеш на хората, които отдолу в коментарите ще напишат, защо сега тя тръгна да го защитава този насилник, престъпник? Аз не искам нашия разговор да е в защита или в обвинение на някого, а един откровен разговор за това, че наблюдаваме последици. Това са последици от наше поведение. Аз разбирам, че институциите в България, като възпитателните училища, интернатите, заведенията, в които от семейен тип, в които се отглеждат и възпитават деца, които са лишени от родителски грижи, нямат достатъчния ресурс, нямат достатъчната финансова подкрепа. Най-вероятно имат недостатъчен брой служители за броя на децата, които живеят там. И няма как да се постигне качеството на живот, което тези деца би трябвало да имат. В тези интернати сигурно много страшни неща стават. Аз съм чувала жестоки неща и едно време за интернатите и за тези модерните, защото след един доклад на УНИЦЕФ, мисля, трябваше и с една директива трябваше всички тези заведения от стар тип да се превърнат в модерни, от нов тип. Но децата са същите, местата са същите. На мен ми се струва, че единственото нещо, което променяме, са техните имена. А новото име е ЦНСТ или Център за настаняване от семейен тип? От семейен тип, да. Върху се съмнявам, че там се наемат служители, които имат емоционалния, психическия и професионалния капацитет да се справят с този тип деца, защото те имат нужда от особена грижа и от особено внимание и от доста по-различен подход. В никой случай връзването за леглото, заключването в стая, живеенето в решетки, обиждането, унижението, затварянето на очите пред несправедливости и пред грубо отношение между самите деца не би спомогнало тези хора да растат здрави, физически и психически, камо ли емоционално устойчиви. Сега си спомням, че аз на времето за Господаря на ефира бях направил един такъв репортаж за Борован. И имаше там скрита камера как една от възпитателките пребива и малтретира деца.
И си спомням много добре една такава капсулована защита от страна на местна администрация, всячески да бъдат защитени тези служителки там и да няма наказание. В крайна сметка не си спомням обаче какво Това става. се наблюдава и в детски градини, като има такива казуси, в училища, когато има такива казуси, в старческите домове, в психиатрични клиники. Общо взето проблемите навсякъде са едни и същи. Общо взето варират от това, че нямат базата, която би трябвало да имат, нямат експертите, които би трябвало да имат. И това е база и хората. Мястото и тези, които би трябвало да вършат тази работа. Когато нямаш тези две неща, ти всъщност не предлагаш тази услуга, де-факто. Аз зарових, зарових се малко в данни. Последните такива, които намерих, бяха свързани с това, че през 2010, 11, 12 средно около 2000 деца са изоставени веднага след раждането. 1/3 от всички деца, които са изоставени от своите родители, са деца от 0 до 3 годишна възраст, което е плашещо. Към 31 декември 2024 в нашата страна има само 1 милион и 100 хиляди деца. Не са толкова много. За същата тази 2024 година през детска педагогическа стая са минали над 10 хиляди от тях. Голяма бройка е това. За мен това е изключително тъжно. Аз знам, ти спомена коментарите, ромите. Нали? Те са цигани повечето, статистиката не е вярна. Сякаш тези хора не би трябвало да участват в статистиката заедно с всички останали. Какво правим ние по линия на превенция? Тези момичета да не раждат на 13, 14, 15, 16, а да останат в училище. Какво правим ние, за да ги информираме, за да има култура? Още един случай да споделя от моята лична практика. Не знам дали съм го казвал в канала, ако съм го казвал, моля да простите, но бях прохождащ учител първите години, преди 8 години някъде, да, в едно врачанско село. Там предимно, естествено, роми има. Аз ги учих на английски език. Сега, колко беше адекватен процеса на обучение, това е друга тема, аз по-късно напуснах. И искам да ти споделя, че имаше дете в 8 клас бременно. Видях я силовето, дано да е жива и здрава, дано детенството да е добре, но споделих тогава на директора. Господин директор, имаме бременно дете, това не ви ли притеснява, това е незаконно. 8 клас, те са на около 15 години, ако не се лъжа. Той каза, знаем, но нищо не може да направим. Аз се питах, как така нищо не може да направим? Нещо да пишем на социалните. Аз въобще не знам какво трябва да направя като моят учител. Не, че искам да се оправдавам, но действително директорът ти казва, стой така. Дани, това е също, като нищо не може да направим за това, че чуваме съседа как пребива и крещи на жена си и я размята из цялата къща. Нищо не може да направим, когато в училище имаме ученик, който поради една или друга причина не може да се сработи с класа си и има малко по-различно поведение от другите деца. Нищо не може да направим и в тези домове, защото аз съм убедена, че има много служители, които има какво да кажат, но никога не биха го сторили, за да не уронят имиджа и престижа. И да си изгубят работата. Да си изгубят работата, защото, примерно, са от малък град и всички ще разберат, че те са клюкарите или че никой след това няма да ги вземе на работа. Така че всеки намира оправдание да не бъде активен и да не съобщава и да не подава жалби и да не сигнализира за всичко това, което виждаме и на което сме свидетели. И после, като им дойде до главата, се чуди, има как така стана? Той по същия начин момчето в Русе. Това беше следващата новина за едно момче на 17, което е пребило свой съученик, който е малко по-малък, не помня на колко. 14? Окей, деца са. Той имал предходни прояви. Добре. Какво е направено?
Как са адресирани тези прояви? Как са изговорени? Имало ли е обратна връзка от родителите? Направен ли е план за работа с това дете? От психолози? Кой е носил тази отговорност? Кой е отчел след това резултатите от постигнатото заедно с това дете? Защото фокуса ни напоследък, особено и в Знаеш МОН, коментират какви трябва да са промените, говорим за още по-голяма палитра от наказания. Разнообразяват наказанията. Разнообразяват наказанията. Да. Всъщност никой не иска да разбере поведението на децата. Откъде идва то? И защо е такова? Всяко едно подобно поведение, както плача на 3-годишните, това е изразяване на някаква емоция, на някакво несъгласие. Това е сигнал за някаква неудовлетворена нужда. Всеки един човек изпитва гняв, това е окей. Но когато този гняв е насочен към другите, когато става опасен и за нас самите, и за другите, трябва да вземем мерки. Не може да кажем и той е такъв, той е лош, дигнали сме ръце, местим го в друг клас, местим го в друго училище. Това с какво помага на детето? Да, помага сигурно на училището, защото ще си решат проблема. Но училището не е ли създадено за децата? За кого е училището? Ако нашия фокус са децата, ние би трябвало да работим с тях за решаване на техните проблеми, доколкото това ни е възможно. А не да кажем, от 22-ро отиди в 23-то. Чий проблем решаваме тогава? Май със всичко така се да замитаме с повечето неща, така ги правим. Другото изисква отговорност, изисква много труд, изисква търпение, изисква умение, изисква устойчивост. Високи изисквания. Кой трябва да контролира всичко това? В държави в Европа, понеже когато си правих това проучване за статистиката, ми излязоха много различни решения, които общо взето се сформират около това или се базират около общата идея, че различните експерти работят в една обща група за едно дете. И всеки споделя своя напредък и какво наблюдава в детето, за да могат заедно да начертаят мерките за следващите 3 месеца работа. За да може този процес да се съблюдава от няколко глави, деца вика, от няколко мозъка и всъщност детето наистина да е обгрижено. И в емоционален план, в психологичен, в социален план, педагогически, ако щеш, особено когато става дума за такива деца, които са изоставени и които нямат близки роднини, които да се грижат за тях и да ги обичат. Много фантастично ми звучи това да се случи в България. Фантастично за кого и защо? Не си представям нашите чиновници да седнат и да работят. Просто не трябва да го правят чиновници, а хора, които знаят защо работят работата. Има ли такива? Има, щом след този казус толкова много хора писаха, има ангажирани хора, които даже не са от никоя държавна служба или система. Има ангажирани хора, има хора, които имат желание това да се промени. Щом е така, тогава даваме различни предложения, ето както ние с теб в момента коментираме, не за да застанем на едната или на другата страна, а да помислим какви биха могли да бъдат решенията за това. И всъщност, когато някой не си върши работата, пък да си носи последствията. Защото коя от тези държавни институции, сега и хората в тези интернати, които пряко са работили с това дете, ще понесат отговорност? Че са неглижирали нуждите му, че вместо да му помагат, те са го връзвали или опоявали. Тук предполагам само, нямам информация за такива действия от тяхна страна, но и двамата сме запознати с такива казуси и че по такива места се правят такива неща. Така, има достатъчно разследвания по темата. Общо практикуваш психолог детски, възможно е да се справи с подобен тип поведение? И още нещо да разшири въпроса. Ти какво, ако имаш възможност да говориш с насилника, какво би му казал? То не е въпрос да му кажеш или рецепта, която изведнъж да промени вътрешния му свят, преживяванията му и той да оздрави. Не. Тук става дума за дълъг процес. Дълъг процес на работа в
която този човек ще има гръб, на който да се опре при трудности. Защото всички подрастващи имат трудности. Сблъскват се с неодобрение, сблъскват се с неуспехи, с това, че трябва да преживяват свои провали, с това, че някой се е присмял на нещо, което те са казали или направили, или на начина, по който изглеждат. Подрастващите имат най-различни проблеми, а тези, които се отглеждат без грижата на семейството си, имат нужда от още по-голяма подкрепа. Така че не е въпрос на една среща, въпрос на връзка. Връзка, която да е дълготрайна и която да съпровожда детето в тези моменти, за да може то да израсне един стабилен, доколкото това е възможно, здрав човек, който да има пълноценен живот и да бъде полезен с нещо. Ти как си представяш, че минава деня на едни такива деца в интерната? Мислиш ли, че имат кухня, в която да се учат как да готвят и да месят, да правят някакви неща? Че имат градина, за която да се грижат, да отглеждат някакви растения или зеленчуци, плодове? Мислиш ли, че имат физкултура, упражнения, здравословен начин на живот, здравословно хранене? Мислиш ли, че има някой, който да ги обучава на AI, на социални умения, на емоционална интелигентност, на така наречените меки умения? Мислиш, че някой ходи да прави театър с тях, да изнасят представления, групова работа, да ги учи да правят презентации? Имам един приятел, който е бил в такова заведение. Разказваше ми преди години за сексуално насилие. Тотално различно от това, което ти в момента говориш. Абсолютен контраст. За всякакви извращения ми е разказвал. Не знам как успя да се запази цял и в момента учи висше образование. Да, има такива деца. Както всички говорят против ромите, има страхотни деца от ромската общност, които постигат много, правят много и са изключително смислени хора. Смислени хора има навсякъде, независимо през какво са минали. Но тук говорим за възрастните, за институциите и за държавата, какво би трябвало да предлага като условие, и това не е утопия. То звучи толкова ненормално на фона на това, което сме свикнали, че на тебе даже ти звучи наивно. А всъщност това е най-нормалното нещо. Както в дома за възрастни. Как си представяш, че би трябвало да минава един ден на хората в дом за възрастни? Не си ли представяш да имат пиано, да имат шах, табла, четения, да имат среща с млади хора? Нали? Някакви такива неща. Вместо това, те са вързани, стоят на някакви легла, не им дават да излизат, няма разходка, няма чист въздух, няма такива неща. Ти стоиш в едно помещение. И аз си представям, че същото правят и тези деца в тези интернати. Към какво да е съпричастно това дете? Към какво принадлежи? С какво да е полезно? Как да намери мястото си? Когато ти не му предлагаш света, ти му предлагаш решетки, абсолютна незаинтересованост и отрицание. Отдолу коментарите 100% ти казвам, ще има хора, които ще напишат: ама защо защитавате? Как да не звучим като защитници на Каквото искат да пишат тук, въпросът е, ако един човек, който работи в такава институция, се позамисли, че би могъл дори толкова да промени от собственото си поведение, не от това на колегите си. Достатъчно сме направили. Това, което сега говорим, е едната страна на монетата. Жертвата. Гледах интервю с майката и бащата. Те казват, питаха ги какво мисли, как се чувства детето пострадалото. И те казаха, много е гневно. Трябва да се работи с него. Какво можем да кажем в тази посока за жертвата? Защото и там трябва подкрепа и работа. Разбира се, всяка една страна в една подобна ситуация има нужда да бъде обгрижена по различен начин, за да може това нещо да не се повтаря. Това дете е необходимо да възстанови егото си, защото това клипче са огледали изключително много хора и то е подложено на огромен
срам, да го кажем. Да, гняв, защото ситуацията е несправедлива. Той с нищо не е заслужил тези сериозни последици и по никакъв начин не ги е желал и не е направил нищо, с което да се стигне до това нещо, да има такива последици за него. Така че е нормално да изпитва агресия, нормално е да изпитва срам, нормално е да има много смесени чувства и да, в такива ситуации също би трябвало професионално да се обгрижи, за да може тази травма да бъде преработена по един, доколкото е възможно, добър начин, за да може да се продължи напред, без тя да остави трайни следи, въпреки че такова нещо никога напълно не се забравя. Има по тази линия още един аспект и той се нарича възстановително правосъдие. Звучи много сложно този термин. Всъщност, какво се има предвид? Дам ти пример с училище. Ти си преподавател. Когато стане проблемна ситуация, имаме дете, което е подходило агресивно, имаме дете, което е пострадало. И имаме други деца, които са свидетели. Някои от тях заели позиция, други премълчали това, което са видели. Когато стане ясно за един такъв инцидент, възстановителното правосъдие е следното. Говори се открито пред всички страни, за да може този, който е извършил действието, да понесе отговорност за него, да разбере какво е причинил на отсрещната страна. И всъщност да осъзнае какво довело до едно такова действие. И това е превенцията за следващ път. Другото нещо е човека, който е бил нападнат, детето, което е жертва в ситуацията. Да получи възмездие, справедливост, да получи най-малкото извинение от човека, който му е причинил това, за да може да възстанови егото. И другите, за да видят, че когато има една такава ситуация, не мълчим, а сигнализираме. Защото в една такава ситуация никой не е победител. Всички са победени. На самото видео, то не става ясно пред историята, но се вижда, че оператора, който снима, като че ли за това е отишъл. Да снима, точно това изпълнение трябва да се заснеме и да се... Не знам, напоследък виждам толкова много подобни видеа, че чак се чуя някои хора, все едно са винаги готови. Ако стане нещо, те да го заснемат. Наскоро в личен план имаше критична ситуация. Когато тя премина, си казах, това трябваше да го имам заснето така и така, защото тя не беше много розова ситуацията. Разкажи сега. Викнах полиция. Съседите отгоре, ама много, много грозни обиди, псуване, чуваше се като глухи тъпи удари. И всъщност аз не можах да осъзная в първи момент отдолу или отгоре идват. Излязах на площадката, бях сама вкъщи и чувам, че идва отгоре. Значи мигновената ми реакция беше, защото едната реплика беше спри да ревеш, ще ти разбия главата. Ще те убия направо и е такива крайни реплики, което аз, ти не можеш да знаеш вътре какво се случва. Той човек на кого вика, дали се осъществява само заплаха или е имало и нещо физическо, но без да мисля, буквално за 2 секунди се озовах горе и вече звънях на звънеца. При което ми отвори един огромен мъж на средна възраст, за червен целия, гол до кръста и се развика коя си ти, какво искаш, и в този момент аз осъзнах, че съм сама. И всъщност съм в ситуация, която много не съм я премислила, но аз ти говоря за инцидент, който той се развива за секунди, ти взимаш решение за секунди. Аз съм постъпила така, някой друг сигурно ще постъпи по друг начин. Естествено, поговорих с човека, той каза да си гледам работа, аз казах, че се обадя на полиция, пред него започнах да звъня на 112, извиках полиция, те отидаха, както и да е. Разреши се там ситуацията, но в следващия момент си казах, аз ги нямам, можех този човек да го запиша, за да имат после полицията повече материал за това той какво е казал и какви са заплахите, какви неща говореше, за да не може после той да се оправдава с някакви неща. Но това после си го мисля. И сега като ми казваш за човека, който е заснел това,
И си мисля, явно има хора, които са винаги готови, нали, с телефона. За мен най-нормалното е да реагираш. Когато видиш нещо подобно, да се опиташ да помогнеш, да разтървеш тези хора с нещо, да си полезен в ситуацията, а не да си наблюдател и то зад мобилното устройство. Но може би реакциите на хората са различни и това е нормално, сигурно, не знам. Ние не знаем дали отзад снима най-вероятно познат приятел снима на този въпрос. Относно реакциите, да кажем все пак, отстрани децата, те също не реагират по никакъв начин. Първо, че са деца. Много е трудно в една такава ситуация, тя е абсолютно неочаквана за тях, да бъдат адекватни и да очакваме от тях да предприемат някакви, кой знае колко сериозни мерки и организирани. Най-малкото има проучване, не мисля, че сме го споменавали в други видеа, един експеримент за това, че в социална среда, когато има много хора и се случи някакъв инцидент, някой примерно е нападнат и той започва да вика. Колкото повече хора има, но около толкова по-ниска е вероятността някой от тях да се ангажира по някакъв начин. Поради тази причина в обученията за самозащита се казва, че ако се случи нападение, има много хора около теб и си на място, което е пълно с хора, просто се насочи към конкретен, погледни конкретен или се хвани за конкретен човек. Така вниманието на този човек ще бъде ангажирано и вероятността да получиш помощ е много по-голяма. Защото иначе всеки си мисли, че някой друг ще помогне. И всъщност никой не се отзовава. Много ти благодаря за това участие. И аз ти благодаря. Ако имате нещо по темата да добавите, лични примери, преживявания, мнения, въпроси, напишете долу в коментари.